Гъбавите надделяват се от купаните мечтатели. Отнемат им мушиците, понеже песента не дава ситост. Градовете населяват до таваните и от стрехите проповядват на същите си глупости. Обмислям гълъбите и мръсното им от мазута оперение. Врабците съм оставил на страни, сред птиците, които тук не идват. Планинските им колебания да са особено кафяви. Но гълъбите имат право винаги на плячката, огриските нехайни на туристите. Да, гълъбите имат право сред хищните подмолности в природата. Навярно чайките и гладосите са навътре някъде към дълбините на морето. Дълъв за рибата, която всичко предполага. За гълъбите да си кажа, те винаги успяват, улисани в трохите си. Избират те и по-добре от мен, решават във въпроса за глада и за смъртта. Аз се колебая. Сред редните си размисли и състояния, залутам в по-добрите намерения, които никога не водят до решение. Дори в пределите на зимата се справят гълъбите някак. Животът им отнема сигурните подаяния на лятото и в своята решителност се връщат към корените на тревите, към семена изкубнати от вятъра. Те винаги се връщат и успяват, а аз се колебая. И ето край брега мазутното петно растила се, като тревогата ми за врабците, славеите и стърчи опашките, останали в страни. И ето край брега аз имам пясък, каманаци и търпение. Обмислям камъка, сводявам се с острата му твърда мъдрост, наситила дланта ми, която няма да е праведна, и хвърлям камъка срещу природата на силните.